Витари гати, с идеални морета, обикаляме килията, с ракета, пикаем и серем на килима. Канала и канал едно, голяма камбана. Докато всяка вечер гледам реклами, аз мечтая за почивка в Майами. Добре бе, бор, кое тошко американте, ти ядеш лукумче, аз продавам прасе. Карам колче на бързи оборотки, обувам капути като Джон Мотики. Богат съм като маратони, на яхнията е пълно с жаби по банки. Обичам да лапаш курец африкански, да си оставам на кензера паталонки. Има много мотори за тунинг, но повечкото са мелница гуми. Искаш ли да знаеш кое ни различава? Че ти победа трискаш, аз дрискам кафява. Изкарах те трактор номер едно, защото откраднах лопата и обикновено лайно. Тино, нино, ченгетата намирам, не спирам, златото ти камина. Отивам в стола след удара с чайник. Месецът е ферди, но е 5 градуса и съм готов за комари. С барбарони или ламарини, и с бидон с моми посланини. Аз съм дилер на бомба и тромба, добре върви на подах и по потамото. Кой личи от нова година? Всички се чудят, това не е ли тоши американе? Лайна, сама аз не казвай тайна, ще ти направя крив берайна. Канал едно бе чайник, от кенепчо, новата бидонче ми е козетчо. Буква ли не виждате как стоят лайната? Буква ли не виждате кой серената вана? Как може да кажете моята тайна? Кажи бе, мистър Комбайна!